Системата от търговско-промишлените палати в България проведе редовен председателски съвет. На него беше одобрен пакет от мерки за подобряване на бизнес средата. Предложенията са събрани от представители на бизнеса от цялата страна. Подробности представи Олег Стоилов, председател на търговско-промишлена палата Стара Загора. Едно от най-важните направления, което беше предложено като пакет от мерки, както вече казах, е преглед, анализ и съществена редукция на регулаторните режими с грижа за малките и средни предприятия. Но не противопоставяне на малките и средни и големите предприятия, както като че ли в момента започва да се така експонира едно такова мнение в обществото. Трябва да се създаде точно обратното партньорство, както е в Европа, както е в света, в малките и средните предприятия и големите предприятия. Т.е. трябва да се подобри общата бизнес среда. И тук ние формулирахме като че една такава обща концепция. Промяна в концепцията на действията на контролните органи с акцент върху превенцията и предписанията, а не върху наказателните им функции, водеща до административен рекет и контрол. Значи без да се игнорират контролните органи, да се промени начина, по който те трябва да въздействат върху бизнеса. Друг акцент в предложението на работодателската организация е осигуряването на предвидимост на нормативната уредба, включително данъци, осигуровки и въвеждане на предварителна оценка на въздействие на нормативните актове. Трябва да има и качествена промяна в системата на възлагане на обществените поръчки, каза още Олег Стоилов. Това е като че ли най-често срещания проблем в бизнеса. И тук тази промяна трябва да гарантира широко участие, прозрачност и справедливост. Като че това е най-променения закон, касаещ бизнеса, и въпреки всичко, той все повече се отдалечава от тези три важни за бизнеса направления. Трябва да се съкратят сроковете за издаване на документи и да се въведе принципа на мълчаливото съгласие, както и да се направят промени в системата на административните такси, иска още бизнесът. Например, такса битови отпадъци, това не е такса, това е всъщност втори данък и имущество. Така че тук също има сериозно поле за действие, за да се почувства бизнеса комфортен и да бъде мотивиран да минимизира разходите. Членовете на работодателската организация искат още местните ресурси да се използват от български фирми, като дървения материал, например. Бих дал конкретен случай. Това е Стара Загора, предприятие Средна Гора, което постоянно има проблеми с доставка на дървен материал. А в крайна сметка голяма част от българския дървен материал, непреработен, излиза зад граница. Просто трябва да създадем възможности на предприятията, които консумират български ресурси, да бъдат обезпечени с тях. По време на председателския съвет, Търговско-промишлена палата Стара Загора е направила предложение за насърчаване на младежкото предприемачество и на младежката заетост, което е подкрепено от всички. Също така, палатата е представила своята инициатива в Стара Загора да бъде учредена младежка търговско-промишлена палата. Нашата идея е да създадем инструмент, където младежите сами да дискутират, сами да дават предложения, сами да работят за тяхната реализация, да се чувстват полезни. Такива организации, мисля, че са изключително полезни, за да останат младите хора да работят в България, да се чувстват, че от тяхната дейност зависи бъдещето на самите тях и бъдещето на икономическото развитие в България. Търговско-промишлена палата Стара Загора предлага да отпадне режима за солидарна отговорност при възстановяването на ДДС при неисправни доставчици, защото това е особено важно за коректния бизнес.